Най-дългия балон, най-дългото е с точно 17 балона. Това хора са балони. Но просто не може да се пипат. Ето вижте, има ограждения. Колкото и да искате да се пипнете, не може. Най-много за самошните отдолу да го прескочите. А там има охрана. Ето тук са балоните. Ето този е най-дългия с 17 балона. Този също, мисля, че и този едно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Хора, това е най-дългия за сега, защото е с 18. Той води рекорда. Ето тук има много други различни. Има и този. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Този с 9. Има един най-малкия, за сега с 5. Ето го. 1, 2, 3, 4, 5. Да. Това най-малкия бях видяла един с 7. И да, те по принцип са такива, нарича се светлинното шоу. И ето ги не се пипат, защото сигурно ще се спокат. Аз се чуда, ако има примерно някаква грамотевица или нещо, така лесно може да ги спока балоните, че да ги отнесе направо. Изглежда, че не.